Здравейте, казвам се Кирил Йовев, част съм от екипа на WebSell.com дигитална агенция, фирма, която се занимаваме с изработка и поддръжка на уебсайтове. Правя това видео, защото искам да обясня какво точно представляват апдейтите. Необходими ли са те, как се правят, каква е тяхната роля. Апдейтите на WordPress, на WooCommerce и на другите съответни плагини или модул, или там каквото е инсталирано в вашия уебсайт. Сега, да обясним какво представлява WordPress. WordPress е една гигантска платформа, която е open source, тя е с отворен код, с която могат да се правят сайтове. WordPress е нещо като операционна система за уебсайтове, нещо като Linux, защото вие можете да го вземете, да си го инсталирате, да си го настроите и ако имате съответните технически познания, да направите с системата каквото си искате. Както всеки един софтуер, WordPress има апдейти. Апдейтите представляват подобрения на самия производител на WordPress, чрез които системата във времето става по-добра. Или понякога бъгчета, които се отстраняват в самата платформа, някакви казуси със сигурността и така нататък. Такива апдейти имате и при телефоните, и мобилните приложения, които използвате, и операционните системи на вашите компютри в къщи, в офиса, т.е. апдейтите са нещо напълно нормално. Кога е добре да се правят апдейти на един уебсайт, бил той представителен или онлайн магазин? Нашето становище и нашият опит подсказва, че просто няма смисъл, наистина няма смисъл всеки един апдейт да се прави веднага след като излезе. Първо, поради няколко причини. Когато един уебсайт е изграден, особено ако той е по-комплексен, в него има модули на различни производители. Имате модул за една функция, модул за друга функция, може да имате някакви къстъм разработки. Производителите на различните модули са различни фирми. Един производител ви е френска фирма, другия ви е американска, третия ви е индийска, четвъртия ви е българска, петия е някаква друга фирма, примерно германска, японска или не знам си каква. Тези фирми, те не съгласуват своите разработки една с друга, което означава, че първо апдейтите настъпват по различно време и второ, не е просто достатъчно да натиснем бутончето апдейт и всичко да се апдейтне и да става безпроблемно, макар че при по-простички проекти, които нямат кастомизации, това може да стане. А грамотният начин да се апдейтва един работещ проект, особено когато той реализира търговски обороти и е по-голям, е да се направи копия на уебсайта, на някаква девелопмент среда, на това копие да се извършат абсолютно всичките апдейти и вече когато апдейтите са готови и когато са изтествани и е потвърдено, удостоверено, че всичко работи както трябва, едва тогава да се премести на продукшън среда. Но наистина няма смисъл да се правят непрекъснато апдейти, защото в крайна сметка производителите непрекъснато работят по своите продукти. Правят някакви дребни подобрения. Ето ние самите също имаме наши продукти, които непрекъснато ги апдейтваме, непрекъснато ги развиваме. Дето е думата, ако имаме това желание, можем и всяка седмица да апдейтваме нашите WordPress инсталации. Според нас златният период за апдейт е 6 месеца, защото за един период от 6 месеца вече са се натрупали достатъчно апдейти, които могат да бъдат направени наведнъж. И за всички софтуери тези апдейти са направени. Отново, прави се копие, никога не препоръчваме да се работи на продукшън среда. Едно време аз като начинаещ, това нещо съм го правил, което е много голяма грешка. Винаги прави се копия на уебсайта на девелопмент среда. На тази девелопмент среда се извършват съответните апдейти. Също така, след апдейта е задължително да се направят тестове. Да се тества работят ли поръчките, различните функционалности, настолна версия, мобилна версия, ако има форми за запитване, форми за абонамент, някакви интеграции, всичко това функционира ли правилно. Например, ние при апдейт имаме един чеклист, който е, не мога да ви кажа точно колко точки, но е някъде между 35 и 40 точки, който чеклист задължително си го проверяваме. Това е такива предварително записани проверки, защото понякога, когато човек има много проекти и много работа,
понякога дори най-прецизният специалист може да забрави да провери нещо. И в ума му той смята, че го е проверил, всъщност да не го е проверил. Поради тая причина имаме си чек-листи, имаме си списъци с неща, които задължително ги проверяваме. Като цяло, например, по онлайн магазините, същественото е да се провери дали работи механизмът за поръчка. Може да се поръчва, да се добавя в количка, каста работи, инстална версия, мобилна версия, платежните методи, куриерите. Това са основните неща за онлайн магазините. Също такива добави в любими, сравни продуктите, такива функционалности, да си види кеширащата система, работи ли коректно, чупи ли нещо, ако чупи да се конфигурира или нещо там да се пренастрои, да се кастомизира и така нататък. При дейности, които са свързани с запитвания, да се провери отварят ли се коректно съответните страници. При дейности с запитвания понякога се прави малко повече къстъм дизайн за различните услуги. Ако има някакви галерии, те работят ли, настолна версия, мобилна версия, всичко функционира ли правилно, функционира ли както трябва и разбира се формите за запитвания. След което вече уебсайта се премества на мястото на стария, като ние за целта стария го съхраняваме, просто за всеки случай, известно време го пазиме, правим бекъп, правим си нова база данни, старата база не се пипа и така осъществяваме съответен апдейт. И отново отбелязвам, 6 месеца смятам, че е златната среда, защото за 6 месеца са излезли достатъчно апдейти, може всичко да се апдейтне наведнъж, да се проверят съвместимости и тези неща, за които допреди малко ви говорих. Какъв е граничният период за апдейт? За нас това е не повече от 12 месеца, но не препоръчваме 12 месеца. Ако примерно търговецът има бюджетни съображения, защото всяка услуга се заплаща, един търговец дава пари къде ли не, за стока, за счетоводители, за куриери, за рекламни разходи, за какво ли не, осигуровки, заплати, наеми, складове и така нататък, като складови програми, то разходите не са един или два. Но мисълта ми е, ако търговецът има бюджетни съображения, най-много максимум, но наистина максимум 11-12 месеца, защото вече започва да се натрупват доста апдейти, понякога тези апдейти са security апдейти и започва да се наблюдава и самата система започва да остарява и започва да се влиза малко в неконкурентоспособност. Така че за нас това е граничният период, не повече от 11-12 месеца и то ако не може, ако по различни причини, организационни или бюджетни, обикновено са бюджетни, не може на 6-я, на 7-я месец да се осъществи апдейт услуга. Но апдейтите са важни, защото представете си, ако един човек не прави апдейти, може да се ползва Windows XP, но доколко Windows XP е адекватен в 2026 година, това е много спорно, дали тази система е адекватна. По същия начин системите устаряват, появяват се нови технологии, те се вграждат, самите модули интеграционни, за куриери, платежни методи, филтри, какво ли не интеграция с кодове, те се развиват, SEO инструменти, кеширащи инструменти, така че е важно все пак да имаме една актуална система. Това е нещото, което исках да ви споделя. Надявам се то да е полезно. Ще се видим скоро в следващи видеа, в които ще си говорим за други технически теми. Мисля да правя видео за кеширането, видео за сървърните параметри, някакви такива технически теми, за да можем все пак да обясним на клиентите основните концепции в нашата професия, понеже има някои неща, които виждам, че наистина не се разбират, а са важни и са специфични. Само ще загадна нещо, примерно конкретно за хостинг услугата. При нас има и много запитвания с оплаквания от примерно сайта е бавен. Някой е изработил на клиента уебсайт и даден сайт е бавен, наистина зарежда бавно. Влизаме да правим одит, да речем на съответната услуга и виждаме, че клиента ползва изключително слаба хостинг услуга. Значи, когато ти искаш да имаш един мощен онлайн магазин с много функционалности, всички тези функционалности, те си искат ресурс. Нали? Пример с автомобилите. Не можеш да искаш автомобил, който да е 600 коня и да ти харчи 1 на 100. Няма как да стане просто. Когато имаш един проект с повече функционалности, той е по-тежък, той изисква по-сериозен хардуер, изисква по-сериозно оборудване. Така че тук е много важно да се съобрази препоръката на самия разработчик на проекта по отношение на хостинга, който да се вземе. На самите параметри.
Примерно в нашата работа, само казвам това и приключвам, отделна тема ще направим, отделно видео. При едно, може би 15% от клиентите, ние им препоръчваме на хората, вземете услуга с еди какви си параметри, на мен ми по-общо взето от кой хостинг доставчик, дали ще е този, дали ще е онзи, разбира се, препоръчваме читави хостинг доставчици, но понякога клиентите не се съобразяват с препоръката. Ти го кажеш, че човека вземи тези параметри, той вземе нещо с 3-4 пъти по-слаби параметри. Праче, в крайна сметка един софтуер си има системни изисквания и ти трябва да ги спазиш. Нали? И когато не ги спазиш, се получава съответните последствия. Това исках да ви споделя. Отново, дано съм ви бил полезен. Желая ви да бъдете живи и здрави и до нови срещи в следващите видеа. До скоро!